Здравейте! От автокъща Автоактив предлагаме на вашето внимание нова оферта за Mazda 2 1.4 TDI. Един чудесен автомобил с всичко платено, гражданска, преглед, винетка, данък. Автомобилът е придобит на автокъщата от тип замяна. Продава се с законна сделка при нотариус, договор за покупко-продажба, задължително прехвърляне. Колата е на атрактивна цена спрямо параметри и година. Има външни забележки, но ходова част и мотор са тип-топ. Предлага се и лизинг към тази кола. Разполагаме и с други регистрирани автомобили на атрактивни цени. За повече инфо на посочения телефон желая хубав и успешен ден от автокъща Auto Актив.